Няма шарки, няма нищо. Имаш ли? Да. Чакай. Няма хапе? Снимай, мъчите. Значи в казармата Наско имаше един орех, бяхме нахващали там 28 дни. Беше страшно на турската грана. Там се накараха. Е, тук е чатал. Там се накараха заради тях да ходим по двама. Имаш ли, бе? Да, бе. Това снимай, бе, я за главата. Не? И? Да. Ти, ще я бием ли вече? И... Крайно време. Ти на завъртане ли ще я биеш? Е, толкова беше. Купона свърши. Я го видя това купона. Много видя шарки. Он е глабък. Дълбока е главък.